ще разгледаме как католическата църква, какви са процесите на католическата църква по време на това, което ние наричаме протестантска реформация. И трябва да се знае, че процеси в католическата църква има такива, които са насочени като реакция на протестантската реформация, но и не само. Т.е. става въпрос едно много по-широко движение за обновление на католическата църква и за това то може да се нарече и католическа реформация. И то пак протича в този период от 16 век, 16-17 век. Няколко личности маркират този процес. Трябва да споменем на първо място папа Павел III, роден 468, починал 549. Той търси активно пътища и средства за възстановяване на папския авторитет, който е разклатен от движението на реформация. Той свиква така наречения Тридентски събор, или събора в Тридент, две наименования на един и същи град. И това представлява всъщност една серия от съборни заседания, които той започва да ги председателства, но те продължават и под председателството на неговите наследници, папа Юлий III и папа Пий IV. И в Тридент, или Трир, и в Болония. Има три основни теми, които са предмет на обсъждане. Доктрината на църквата, мерки срещу злоупотребите, които се забелязват в църквата, и обмислене на единен подход срещу друговерците, най-вече явно срещу протестантите. В първата поредица от сесии на този събор се стига до решения, които формулират основите на католическата доктрина. Първо, сега трябва да забележим, ако протестантите казват, Библията е единственият авторитет за нас, непогрешимо благовдъхновено слово, католическата доктрина казва, авторитетни писания са не само Библията, но и неканоничните книги в Вулгатата, тази, която е и православна Библия и католическа, макар че те са белязани, там са отбелязани, че те са неканонични или второканонични, както и съчинения, наследени от църковни отци, големите автори на богословски съчинения, особено в началото на историята на църква. И като, разбира се, така, основен авторитет между тези отци на църквата и учители на църквата е Тома Аквински. Твърди се, че ако протестантите казват, че не може да има познание на Бога без Божия благодат, Тома Аквински и след него католиците казват, че хората могат да познават, макар и отчасти Бога, чрез Неговото творение, защото има аналогия между Него, между Твореца и творенията. Това е един принцип. Аналогия между Бог и творение. Второ нещо, което постановява този събор, е, че човек не се оправдава само чрез вяра, но чрез вяра и дела. Нали? Ние казваме, оправдава се само чрез вяра, ние казваме, ние се оправдаваме само чрез вяра. Не, оправдаването е чрез вяра и чрез дела, макар че никой не може да се обърне към Бога без Неговата предварителна или промислителна благодат, но човешката воля трябва да му сътрудничи. Нещо подобно е и православната доктрина, която говори за така наречената синергия, сътрудничество на човека с Бога в неговото спасение. Рим признава 7 таинства,
кръщение, миропомазване, Евхаристия или причастие, покаяние и помирение, помазване на болни, свещенството или предполагането в свещенство и бракът като таинство. Във втора поредица от сесии се потвърждава доктрината за преовеществяването на елементите на Господната трапеза, т.е. в хляба и виното на Господната трапеза, след като е призован Святия Дух да слезе на тези елементи, те се превръщат по мистичен начин в реално тяло и кръв Христови, а не както ние обикновено казваме, са образ на Христовото тяло и кръв. Сега, в католическата църква има практика хлябът да се взима, не, чашата да се пие само от свещеници, но император Фердинанд, който участва в събора, предлага всички членове, участващи в Господната трапеза, да я приемат. И това е малко протестантство, под влияние на протестантство. Как да я приемат? Т.е. да взимат всички, както ние. А не само... трябва само да ви кажа веднъж... от една чаша. Не, независимо от това, дали една чаша, независимо дали е една чаша или малка чаша. Трябва да ви кажа, че веднъж бях тук на гости на... Аз не знам дали още се събират тези на епископ... Тук е една малка групичка католици, има много реформирани православни или... Реформирани католици. Реформирани, не знам точно как се водят. Тук се събират нашия салон. Събираха се, да. Епископ Пройков ли? Да. Мисля, че епископ Пройков ги води. И аз бях на гости и ми направи впечатление, че той даде, с него имаше на причастие, с него имаше някакъв свещеник. Той даде вино на него и на мен, като пастир, но вино. Но не даде на другите, а само хляб. Значи той си следваше малко католическия принцип. Така. Император предлага това нещо, пак всички да взимат и вино, и хляб, но и това не се приема. Това не се приема. Обсъжда се правила за женитбата, за този целибат, който мъчи много свещеници, че не могат да се женят. Император предлага това нещо да отпадне, обаче и това не се приема. И те си остават този. Знаете, че и до днес католиците не се женят. Откъде идва, извинявам се за въпроса? Вероятно от това, че апостол Павел казва, че предпочита да не в тези времена да не се жени. Предполагам. Не съм изследвал такава дълбочина. Но това идва от първите отци на църквата също са били безбрачни, много от тях. Потвърждава се и доктрината за чистилището, може би сте чули за тази доктрина, за чистилището, т.е. че човекът да умре, а не всички отиват направо в рая, а голяма част от душите на мъртвите преминават в чистилище, където имат възможност да се очистят, ако не са били покаяни, ако не са се били покаяни тук на земята, да се очистят и тогава вече не знам по какъв ред отиват в рая или в ад. Съборът има някои положителни резултати, предприемат се мерки за повишаване на образованието, повишава се моралните изисквания към духовенството, възникват нови, по-практични, по-динамични монашески общности. За съжаление, съборът допринася и за утвърждаване на папски абсолютизъм с цялата му ретроградна система от органи на власт и репресии. Напомням, че 100 години, почти 130 години преди това на събора в Констанц, Ян Хус е осъден на клад.
На този събор нямам сведения някой да бе осъден на смърт, но поначало се утвърждава действието на инквизицията. И сега, друга голяма личност на католицизма е Игнатий Лойола, основател на езуитският орден. Знаете, че папа Франциск беше езуит. Този сега новия лъв, не знам от кой орден е, откровено казано, съжалявам и се извинявам, защото би трябвало да знам. Игнатий Лойола, един от най-ревностните и успешни дейци в усилията за обновяване на Римо-католическата църква. Той е роден в семейство на аристократи, постъпва в армията, но е в едно сражение ранен тежко, докато се лекува, чете жития на светци и въобще почва да прилага духовни упражнения, пост, молитва, съзерцание на търсене на Бога. И също така разбира, че доброто образование има значение и се записва да учи в един университет в Саламанка, а по-късно и Сорбона, която е в център тогава на католическото богословие, Сорбоната в Париж. Започва да пропагандира своите убеждения, събира кръг от приятели. Сегашният папа е езуит. И той. Да, така ми се струваше, но не бех сигурен. Значи като предишни. Разбира се, езуитския орден е претърпял голяма еволюция. Те създават, заедно с приятелите си, нов религиозен орден, дружината на Исус. Това събитие се скрепва с обет за безбрачие, бедност, желязна дисциплина, пряко подчинение на папата. И се изисква също така висока степен на образованост. Първата задача, която си поставя дружината на Исус, е мисионерство, обращение на турците към християнството. Игнатий заминава за Палестина, но там се проваля неговата мисия, по ред причини, не само заради това, че турци не са толкова възприемчиви за християнството и въобще мюсюлманите. Но това не го обесърчава. Дружината на Исус се изгражда на една строга иерархична структура, генерал, провинциали и ректори. Приемането в ордена става след няколко седмици, подготовка в размисъл за греха, за живота, за смъртта и възкресението на Исус. Всички членове на дружината се задължават да практикуват строга аскеза, техника на екстаз, т.е. на съзерцание, в която въображението и чувствата се насочват към желание за пълно скъсване с греха, пълно скъсване с плътското мислене и навлизане в нов начин на живот. С това се смята, че ще се постигне покорство на Бога и пълно подчинение на духовния водач. И в кавички има такива изрази. Като тук безволя, като пръчка, която се взима и се хвърля. Практичната цел е подчинение на целия свят на Римо-католическата църква. Постигането от тази цел се издига девизът, който сте чували, целта оправдава средствата. И това включва, когато се налага, политически интриги, убийства, измами и така. Щом е за правата, за целта, изпълнение на целта. Но трябва да се каже, че те влагат и много сили в благородни каузи, социална помощ, създаване на святопиталища, домове за покаяни проститутки, система за подпомагане на обезземлени селяни. Обръща се особено внимание на образованието на всички равнища, от основно до висше. Един от най-изтъкнатите богослови на езуитският орден са Леонард Лесиус, кардинал Белармин
и Петър Канизиус. Те всички са ангажирани по някакъв начин в борба срещу протестанството и идеите на реформацията, но имат и други интереси. Например, кардинал Белармин е въвлечен в спора за верността на Коперниковата хелиоцентрична теория. Нали, Коперник казва, не Земята е център на Вселената, а Слънцето е център на Вселената. И тогава католическата църква възразява, спори. И той казва, това е интересно и поучително. Аз даже съм очуден. Към научните изследвания трябва да се поддържа, така се каже, традиционното мнение, докато научните изследвания не са напълно доказани. Но ако те са доказани, тогава писанието трябва да се тълкува вече по нов начин. Тоест се оказва, че трябва да го разбираме вече по друг начин. Сега, ако Земята се докаже, че е кръгла, тогава Няма как да е плоска. няма как. Има и днес има братя, които твърдят, че Земята е плоска. Въз основа на някакво тяхно тълкуване на Библия. Нали? Така. Леонард Лесиус, който учи при кардинал Белармин, се изявява повече в съчинения в областта на морала и в етиката на финансите. Той живее в един холандски град, търговски град, Антверпен. И той формулира понятието справедлива цена, справедлива търговия. Не го интересуват тези въпроси. Има един интересен богослов, Луис де Молина. Той публикува в Лисабон книга "Съгласието на свободната воля с дара на благодатта". И той се опитва да съчетае и примири реформаторските идеи с католическата доктрина. И той иска да опровергава обвинението на протестантите, че католическата доктрина е зависима от учението на един Пелагий, за който споменахме преди време, който е осъден от цялата църква по времето на Августин. Има и богослови католици, които много се приближават до идеите на реформация. Такъв е, например, Доминго Банес от университета в Саламанка. Той счита, че ударението върху ролята на свободната воля от човека, което се поставя от католическата църква, омаловажава ролята на Божията благодат. Волята е свободна, това е на способност като възможност, но за да бъде приведена на действие, трябва да действен принцип, различен от нея. Този принцип на действие е Бог, който играе роля на действаща причина. Няма нищо външно спрямо божествената природа, което може да бъде причина на нейното действие. Казано по-просто, причината за обращение на грешника е помощ отгоре, а причината за безверие е липсата на такава помощ. Бог предоставя ефективна благодат на избрани, това звучи много калвинистко, и я въздържа спрямо отхвърлени, които същевременно са справедливо осъдени за своите грехове. Банес допуска възможността едни да бъдат предопределени за спасение, а други за осъждане, независимо от евентуалните им бъдещи заслуги. И тези положения, това искам да ви кажа, че това го извличам от един автор, който е специалист по тези въпроси. Тези разбирания го приближават опасно близо до калвинизма. Но той така обяснява нещата с философска терминология, че не всички го разбират, не всички разбират каква опасност се крие в неговите идеи. Има един друг, Михаил Пайус, от университета в Лувен, Белгия, които също стигат до извода, че сами не можем да се обърнем към Бога поради липса на сила и на истинско желание да го направим. Нашата покварена свободна воля не може да желае добро. Бог определя действието на волята при обращението.
и само някои получават ефективна помощ от Бога за това. Това пак звучи калвинистко. Божественото предопределение е абсолютно независимо от Божието предознание за човешки заслуги. Абсолютно калвинистко ще кажа. Неговите възгледи се подкрепят от негови колеги в Ловен там, Белгия, Холандия. Обстановката е доста различна от Рим и предизвикат остра реакция, осъдителни писма на папите Пи и Григорий. Един този Леонард Лесио, за който споменахме, влиза в полемика, обвиняват своите колеги в калвинизъм, те пък го обвиняват, че е пелагиенист, Пелагии, че следва Пелагии и така. И спорът се проточва до времето на папа Сикс V, който не взима страна в спора, а и нарежда и на двете страни да спрат да спорят. Просто да спрете, моля ви, повече не иска да ви чува. На френската католическа църква в този случай. Само това няма такива изявени. Значи, Сорбоната е център на католическото богословие, така тя се поддържа традиционното католическо богословие. Сега, най-интересен е епископ Корнелий Арсений, чието издание Августинус, значи той е, предполагам, че е от ордена на августинците. Аз да се поправя, понеже става дума, казах ви, неправилно съм попитах компютъра, обаче с погрешно име. Новият папа е от Свети Августин, Августинец. Августинец? Да. Не е Свети. И не случайно, той е казал само Христос. Да. Така. Защитава Августиновото учение за благодатта, посочва, че методът на богословието е различен от този на философията, защото католиците използват много елементи на философското мислене, което са наследили от Тома Аквински. И твърди, че богословието се основава на библейски авторитет. Той отхвърля традиционното католическо схващане за свободната воля от човека. Приема, че Божията благодат действа безотказно в избран. Той я нарича изцеляваща благодат, която става суверен господар в човешката воля, водеща я към Бога с такава благост, че самата воля не разбира, че е водена към нея. И си мисли, че че е наша воля, пък всъщност Бог ни води. Това водене е неустоимо и непогрешимо. Същевременно този, който получава благодата, трябва по необходимост да се обърне към Бога, да се покая, да получи, да поиска прошка. Предопределени, той също говори за двойно, абсолютно предопределени. Някои са предопределени за спасение, някои вече за вечно осъждане. Това следва от факта, че без благодат човешкото същество е нищо, освен сбор от проклятия. И този, който получава благодат, трябва задължително да я приеме. Следователно, разликата между спасение и осъдение зависи не от избора на всеки, но от вечният указ на суверенния Бог, който е решил да отдаде благодат на някой и да откаже на други. И сега, това звучи, пак ще кажем, абсолютно калвинизъм. Обаче, Арсений енергично се съпротивлява да бъде обвиняван в калвинизъм, намира аргументи, които показват, че той се различава съществено от Калвин. Разбира се, езуитите най-много го нападат, но той е починал, когато това съчинение е публикувано. Център на движението на янсенистите във Франция става цистерцианският манастир Порт-Роял. Значи, Корнелий Янсений, той мисля, че също холандец или белгиец, но Белгия, Франция, там тогава те са едно.
движението, значи, така, центъра на това движение на янсенистите е Манастира Порт-Роял и най-известен негов поддръжник е Блес Паскал. Той защитава с една книга Писма до един провинциал заточението, фактически защитава един свой приятел, който също е янсенист и който е заточен. Обаче аз съм чел от Паскал и също така много яростна критика на Калвин. Трябва да ви кажа, че човек трябва да влезе много дълбоко в този спор, за да разбере за какво спорят и кое е различното между тях. Сега, малко за религиозните войни в Европа. Най-напред трябва да споменем, че опитът и заплахите срещу немските принцове, които възприемат реформационните идеи още по времето на Лутер, ги насърчава те да създадат така наречената Шмалкалска лига. Още 1531 година. Това са 20 и колко години след тези. Нали? Император Карл V известно време не може да се занимава с това въпрос, защото има на вратите на Виена турците. Но когато най-после турците са отблъснати, решава да се справи с протестантите. Но има военни действия, които най-напред с успех. По-скоро католиците имат успех, после протестантите и накрая се случва един Аусбургски мир. Доста по-късно, значи Аусбургския мир е 1555, средата на 16 век. Доста по-късно езуитите настройват император, вече наследникът на Карл V, Фердинанд II и крал Максимилиан, баварски, срещу протестантите. Намерят повод. В един град, който е повече с протестантско население, минава някаква процесия монашеска и хората започват да ги освиркват и да им хвърлят камъни. И това вече става повод. Той напада града и окупира града. Принцовете отново възобновяват връзките си в Шмалкалската лига, създава се и католическа лига и започват военни сблъсъци. Има няколко фази на тези сблъсъци. Най-интересна е третата фаза, така наречената шведска фаза, която започва през юни вече 1630 година. Шведският крал Густав Адолф дебаркира на немска земя с добре обучен армия от 18 000 души. Но още преди да е навлезал навътре в немските територии, жителите на Магдебург си позволяват да изразят шумно и демонстративно радостта си от тази помощ. И тогава генерал Тили, който води католическите сили, решава да ги накаже и подлага града и жителите му на масово избиване и опожаряване. Това предизвика масово възмущение в населението на Германия и те започват да фактически те не се изплашват, а почват да подкрепят шведската армия. Има една битка, при която този генерал Тили католически е убит. Малко по-късно е убит и кралят Густав Адолф, но в край на краищата протестантските сили удържат победа и двете страни сключват мир в Прага през 1635 година, от което Швеция фактически печели и териториални придобивки. С това става повод да се признае независимостта на Швейцария.
Значи Швейцария е независима страна от това време, както и на Холандия. Католическата църква вече трудно може да претендира за статут на единствен представител на Христовото тяло. Ама Швеция ли има придобивки или Да, Швеция. Значи шведският крал, въпреки че е загинал, неговата армия все пак удържа победи и генералите на този шведски крал и негови министри, когато преговарят с католиците, с Испания, която претендира за тези територии, и въобще за императорите на така наречената Свещена Римска империя, си придобиват една голяма независимост и териториални придобивки. Швеция на север, а Швейцария пък по друг се възползва също така и придобива независимост. Швейцарските кантони. Сега, какво става с протестантите във Франция? Идеите на реформацията настъпват много бързо в френските територии. Най-напред те възприемат идеите на Лутер, но по-късно възприемат и идеите на Калвин. И докато до известно време крал Франсуа I е симпатизиран в протестантството във Франция, това е вредата от екстремистите. Един пастир екстремист решава да пропагандира протестантството с разни едни афиши, които разпространява в двореца на краля. Краля е крайно възмутен и изплашен, че това може да стане, и става вместо вече симпатизант, враг на протестантите и започва да търси възможност да се отърве от тях. По-късно трона се пада да поеме Ети. Той е 10 годишен и фактически кралица регент става неговата майка Катерина Медичи. Тя търси начин да помири протестанти с католици. Организира дебат между тях. Само че дебата се проваля, защото там пак езуитите казват, ние не можем да преговаряме и да спорим с отлъчени хора от църква. Тя продължава политика на помирение. Създава един указ, който дава свобода на съвестта и свободно практикуване на богослужение на протестантите при условие, че понеже те са вече завзели някои територии и някои имоти на католици и на епископи, да си ги върнат. Обаче протестантите пък своята криво разбрана ревност не само, че не връщат, защото те вземат и църковни сгради. Значи взимат католическа църква и правят протестантство. Не само, че не ги връщат, ами почват и да решат да чупат статуи на Богородица, чупат кръстове и наричат това педагогически вандализъм. Средата на 16 век броя на протестантите в Франция нараства на около 2 милиона или около 1/10 от населението. Междувременно вече през втората половина на 16 век, значи 1560 и така нататък, в Париж се оформят и в Франция се оформят две политически партии. Едната е про-протестантска и се води от принц Луи де Конте, който е принц Луи де Конте, един крал консорт, не знам точно, наварски, значи крал Антуан де Бурбон, който има власт повече в южните територии на Франция. Те са преки потомци на крал Свети Луи, Сен Луи,
и това им осигурява голям авторитет между всички аристократични родове във Франция. Другата партия е проримска, пропапистка, под влияние на херцозите де Гиз. И в Париж, нали, в двора, тези партии се съперничат за надмощие, за влияние над краля. Тук особена роля играе и протестантът адмирал Гаспар де Колини. Тези напрежения се израждат или достигат своя апогей в поредица от сблъсъци и конфликти, които са по 1-2 години в един период от 1562 до 1598, смятайте около 36 години. По 1-2 години има сблъсъци, после малко примирие, после пак и така нататък. Първата религиозна война избухва след така нареченото клане в Васи. Именно един от тези херцози де Гиза, начало на отряд от конници, навлиза в град Васи, който е повече протестантски, и по претекст, че протестантите нарушават правилото за събрание извън стените на града, защото има такова правило, избива всички, които присъстват на такова неделно богослужение. А католически военизирани отряди постъпват по същия начин в други градове. В отговор протестантите се мобилизират и под командването на Луи де Конде и този генерал Гаспар де Колини се мобилизират, създават своя армия за защита. И започват войни, битки с крайна жестокост от двете страни. Калвин напразно призовава към мир, да не се рушат църкви, да не се рушат статуи. Катерина Медичи се опитва да води преговори за мир и сключва се там някакъв мирен договор и тя прави още една стъпка. Предлага брак на своята дъщеря с синът на този крал-консорт, калвинист. Да, крал-консорт Антоан де Бурбон, и който е Анри Наварски. Така се води, Анри, принц Наварски. Сватбата е приета и от двете страни, макар че и папата е недоволен, и крайните протестанти са недоволни. И сватбата минава при един твърден неканоничен ред. Размяната на обещания между младоженците се извършва извън катедралата на Нотр-Дам, което би трябвало да стане на една изстрада пред църквата. След това Анри Наварски въвежда Маргарита в катедралата, но не присъства на благословението от католическият епископ, или там свещеник, епископ. Братът на Маргарита я довежда до олтара, където тя е благословена сама. После Анри се извежда съпругата вече от църквата навън. Без да присъства. Без да присъства на благословението. Това не се остава да бъде благословен от католически епископ. Това събитие предизвиква прииждането на голями делегации от протестанти, които да присъстват там на това събитие. И няколко дена след сватбата се случва тази ужасна нощ на 24 август 572 година, която е известна като Вартоломеевата нощ. Първа жертва става именно адмирал Колини, нападнат дома си от военизиран отряд, измъкнат от леглото си, намушкан със сабля и изхвърлен през прозореца. Разярена тълпа продължава да си гаври в тялото му, натопено все на 3 дни и след това закачено на бесилка. Други протестантски благородници са нападнати в съседните квартали на Париж. Съвсем малка част от тях успяват да се спаси. На парижани се внушава, че причината за тази акция е опит за загуб от самите протестанти. Събитието от Вартоломеевата нощ произвежда заразяващ ефект и други градове, където са избити стотици и хиляди протестанти без оглед на пол и възраст. Такива вторични Вартоломееви нощи се разиграват в градове като Орлеан, Анжерс, Лион, Бруш, Бордо, Ран,
Тулуза. Предприема се систематична кампания за връщане към католическото изповедание и с убеждение, и с икономически натиск. И тази кампания дава резултат, особено в северните части на Франция, а около 200 хиляди души се преселват в страни като Швейцария и Германия. Швейцария, Женева, става град на имигранти. И още няколко минути само да кажем, тези преследвания спират с необходимостта да се намери наследник на трона след смъртта на краля, на поредния крал. Се оказва, че този Анри IV, който е протестант и който се е оженил за дъщерята на Катерина Наварска извън, така се каже, извън катедралата, извън Парижката катедрала, се оказва, че той е единственият наследник на трона. И му се казва, можеш да станеш крал, ако приемеш католицизма. И той казва, Париж се заслужава една меса. И приема католицизма. Но успява да въведе такива, да обяви на известният Нански едикт 1598. Това са вече 26 години след Вартоломеевата нощ. И с този едикт фактически се осигурява мир поне за 10 години. С него кралят постига от една страна укрепва своята монархическа власт, установява условия за умиротворяване, създава условия за икономическо възстановяване на страната, дават се големи права на протестантите, амнистия, свобода на богослужение. Ако някой протестант е съден, то в съдебния състав трябва да има и протестанти, не само католици. Отпуска се от кралската хазна 45 000 екю за подпомагане на служението на пастири, на протестантски пастири. Но управлението на Анри IV е прекъснато на 4 май 1610 година от фанатизиран католик, който го напада в каляската му и го пробожда смъртоносно. И след това, така се каже, силите на католицизма се мобилизират и след това настъпват нови изпитания на протестантите, особено по времето на краля Слънце Луи XIV, за който много има много хвалебствия за големите му дворци, въобще за културата на Франция, но по него време протестантите са яко гонени. И пак има големи преследвания, голяма миграция на протестанти не само към европейски страни, но към Южна Африка, вече към Америка и разбира се по-близки страни, като Германия, Швейцария, Берлин фактически замогва икономически благодарение на това, че голяма част от средната класа, френската, която бягат, то са протестанти и бягат в Берлин, фактически те укрепват икономически този град Берлин. И днес има един площад на Берлин, не знам, били там, на този площад, има две църкви, едната е лутеранска, другата е френска реформирана. Всички тези гонения продължават до малко преди Френската революция, когато се издава един едикт, който поставя край на преследванията, а Френската революция, при все, че се води предимно от противници на християнството, установява равноправие на всички вероизповедания. Това е. Благодаря. Благодаря ми. Така. Ако имате някакви въпроси, съм готов и колкото мога да отговоря. Много благодаря, много нещо. Да.
Аз имам въпрос към тия калвинистични уклони на въпросните хора. Да. Очевидно, всеки, който достига до тези изводи, и трябва да стъпва на някакви стихове от... Да. Кои са? На Павел... Не, няма сега. Добре, на Павел писмата ли са просто? Не само. Има и Исус казва, ако отец не ви ако не ви дойде до мен, никой не може да дойде при мен, ако не го привлече отец. Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече отец. Но Исус, разбирате ли, когато четем Библията, няма това изострено, това ожесточение, което някои сега влагат в тези доктрини. Това, което и мен възмущава. И има неща, които са наистина, трябва с преклонение, да кажем, не го разбирам, ама го пише. И сега, ако трябва човек фактически да систематизира какво пише и така, някои систематизират по този начин, други систематизират по друг начин. Той до ден днешен това е най-болната, най-неясната. Сега. Един така. Сега, само на за предопределени. Да. Но сега това е, как да кажа, сега в момента някакси качли в нашите църкви се изостри този конфликт. Само напомням, че доктрината за триединството на Бога какви борби предизвика през 4-5 век. Как така? Какъв е този Бог? Няма такова нещо в Библията. Триединство и триединен Бог. Има ги стиховете, които подсказват това, ама няма такава доктрина, че Бог е един Бог, три лица. Ама какво значи това? Тая доктрина сега ние си я приемем, спокойно, тя е прията, ама ако човек се зависи, има проблем логически. Не, няма. Как? Няма. Като доказателство. Като доказателство няма, разбира се. Аз ще ти кажа, поне моята теория. Значи, Бог е личност. Да. Исус е личност, Светия Дух е личност. Така. Една личност как се реализира? Ако е сама, тя не се реализира. Личност се реализира само в взаимоотношения. Така, добре. Няма как. Добре, взаимоотношения за други личности. Бог отец. Какво значи? Значи ние вярваме в една личност, която има три личности, така ли? Една личност има взаимоотношения, за да се реализира това. Как да не има взаимоотношения? Така е, само... Защо се появява Ева? Защото трябва да има взаимоотношения. Добре, да. Тоест, това по-скоро няма напрежение, отколкото има напрежение, че как един любящ Бог, който прави всичката тая, ще използваме един жаргон, галимация, да прати сина си тук и да бъде обвесен на кръст. Какъв е този Бог, дето избира? Защо няма, това е нонсенс. За мен. Да, и по-скоро логично, така да се каже, разбираемо. Да. Но ти казваш, че това напрежение, което се появява в църквата, не бива да вълна, защото това не е основна... Ама не е това. Христос, ние трябва да държим Христос фокус. тези... И ти казвай за ефективното, което искате да добавите в устава, ефективното спасяване. Ефективното призоваване. С теб сме си говорили преди години, когато пораствах, какво значи да поругаеш Святия Дух? Ефективно призоваване. Какво значи да поругаеш Святия Дух? То, който поругае, не беше поругае. Да, така. Така ли беше? Да ми отхвърли. Похули. Да. Какво значи? Смъртният грях е да похулиш Святия Дух. Какво значи това? Айде. Значи ти казваш призоваване. Добре. Значи Бог изпраща Святия Дух към някой, който го отхвърля. Тоест, другите, към които не изпраща? Един въпрос. Втори. Той изпраща към някой, който е предозал, а той го е отхвърля.
Възможно ли е такава? Не, няма такъв, който е предознат, той не може и да... Кой ще похули тогава сетят? Този, който... Ти почваш да задаваш въпроси, които... Да, не са страни от лекцията, разбира се. Да. Не е само, че са страни от лекцията, те са, как да кажа... Значи, хем имаме С много отговор. предознание, предопределение, пък имаме и отхвърляне. Да. Което пак бият се двете. Няма логика в това нещо, няма човешка логика. Да. Има просто Разбира се, мълчание. ние спираме на нивото на това, че сме човечи, което ни е дадено да знаем толкова. Разбира се. Просто това е съчетание на стихове и като се съчетае стиховете, това излиза. Ама ще кажа, че това не е толкова лесно да приемаш, че Бог е една личност в три личности. Това ти така... Аз така го разбирам. Ама ти е хубаво, че аз се радвам, че така го разбираш, ама логически, какво значи това една личност в три личности? Нали? Една личност, кой? Какво значи това една личност? Нали? Да, има нещо шизофренично в цялата работа, но разбира се, ако сме хора, ако сме за хора. Има една книга на Калин Янакиев, която е много според мен ценна за този въпрос. Сега в момента не мога да цитирам заглавието. Той много задълбочено изследва този въпрос и въпреки всичко според мен дава някакво, прави опит да... Но е до някъде. До някъде, да. Дава и до някъде опит. Така, има и още нещо. Значи, в Откровение, нещо за което малко хора се срещат, в Откровение, там има една глава, в която се казва на едно и също място. Йоан казва, смърт няма да има вече, а малко по-надолу се казва, те са в вечния огън или вечната смърт и нещо такова. Сега нямам тук словото, за да цитирам. На едно и също място, от една страна смърт няма да има вече, от друга страна вечна смърт има. Има такива едни неща, които просто приемаме ги с, как се казва? Смирение. С смирение и това е.